Здравейте, хора, днес ще ви показвам моите неща, които съм си купила от магазините. Първото нещо, това е оцветявка, която когато си нервен, много бързо може да се успокоиш, защото вижте. Има ето такива детайли, които са много хубави и можеш много лесно да се успокоиш. От Пепка може да си го купите. Сега ще ви кажа за колко лева е. 8 лева и за 4 евро и 9. Да, и ето го второто нещо. Кратка пауза, за да ви покажа едно нещо. Нещо е, ето тези моливи, знам, че ги няма, просто ги преместих в НССР. И ето ги от цветовете и ето тук може да видите цените. Да, много хубави моливи и ще ви покажа какви са уникални са. Нарисувах последната картина. Почти. С тези моливи, вижте, като фломастри са. И аз това не мога да го повярвам, но така е явно. Сега ще ви покажа как съм си пренесла молите в НССР. Виждате ли на какво прилича? Ще обърна от другата страна да видите. По-удобно е. И да, хора, това е пеперуда. Ако сте познали, напишете в коментарите.